Здравейте, драги зрители! Тук съм малко по-надолу от Бялата вода и сега се спускам вече към Свети Спас. И бах, ти тук много кофти с камъни, бе! Ти с камъняци, бе. Ах, много технично тук беше, бе. Очаквах чак толкова. Спас.
Yeah! Направо те изпърля. Малко ще тук да не ме изненада някой. Таранчо.